Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси в близост до пистата Red Bull Ring. Първата тема, която ще разгледаме днес, е поставена от Петър Тумбев, който се интересува дали има заслуга за сегашните успехи на Мерцедес Михаел Шумахер, неговата работа в отбора. И също така още един въпрос, пак свързан с Стефан Георгиев, който поредната тема, свързана с състоянието му, има ли подобрение и изобщо какво се случва с Михаел Шумахер. Значи, онова, което трябва да кажем първо като принос на Михаел Шумахер в днешните успехи на Мерцедес, наистина съществува и като изграждане на отбора, и като събиране на нужната информация за някои от решенията, които са чисто концептуални в автомобила. Вече пряка връзка между неговата работа в екипа и последните резултати има, но тя е много-много далечна. По-скоро има пряка връзка, пряко отношение от това, което Михаел изгради като начин на работа в половината от екипа на Мерцедес от една страна, и от друга страна концепцията, която бе изчистена предимно в аеродинамиката, защото задвижването е коренно различно и има много различни начини на работа на автомобила спрямо онова, което беше по времето на Михаел. Той работи много, например, по системата за окачване фрик, която бе забранена и така нататък, и така нататък. Така че неговия принос е по-скоро структурен, ако мога така да си изразя. Защо се отнася до неговото състояние в момента? Последната информация, която ми даде един близък приятел, близък и на семейството на Шумахер, който бе говорил с баща му по време на последните състезания на неговия син, знаете, че и той започна кариерата. Последната информация не е никак добра, но все пак Михаел има усещания за придокосване на кожата. Михаел разпознава членовете на своето семейство, слуша онова, което те казват, когато естествено той няма начин да реагира, не говори, не. Но все пак очевидно има някакъв контакт, има все пак някаква връзка. Сега, дали това развитие ще се подобри, това е много трудно да се каже. А лошата новина, пак от тези мои наистина много близки хора, е, че състоянието на Жул Бианки е далеч по-лошо. За разлика от Михаел, той не усеща тогава, когато човек го докосне по ръката, практически не реагира на гласа на родителите си или на приятелката си. Просто е в още по-тежко състояние. За съжаление, това са така едни от нещата, които научих в последните дни на пистата Red Bull Ring. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.